Здравейте всички абонати на нашия канал. Правя това видео, за да ви покажа един умрял град. Умиращ град Плевен. И се задавам въпроса: къде отидоха толкова хора? Къде отидоха толкова хора? В момента сме на оживено кръстовище в индустриална зона. Няма никой. Вижте за какво става въпрос. Зелено е. Сега ще се включим към друго централно кръстовище в града ни. Къде замина този народ? И каква икономика има нашия град? Трябва много хубаво да се замислим. Няма движение, няма коли, няма каруци, няма кой да работи. Вижте за какво става на въпрос, хора. Един изцяло умрял град. Спомням си, аз като бях дете, тук по улиците не можеше да се размениш от народ. Оставям коментарите за вас.